През последните години ние показахме, че сме една от най-добре подготвените общини във връзка с проектите, които се финансират от Европейския съюз, защото през последните 10 години Кърджали има готови технически проекти, подготвени за над 350 милиона лева. Един от важните приоритети на община Кърджали са децата и образованието. В тази връзка пред нас стои въпроса за въвеждането на мерки за енергийна ефективност, т.е. за санирането и ремонта на останалите 4 училища, които са в община Кърджали, и няколко детски градини, които все още не са санирани. Следващите 4 години това, което сме заложили в нашата програма за реализиране по оперативните програми на Европейския съюз, от една страна, от друга страна програмата, в която сме включили по интегрирания план за градско възстановяване и развитие, са довършването на парк Арпезос. Едно от важните неща, които можем да кажем, да се похвалим, да се гордеем с парка, е за това, че е уникално място с своите си над 15 спортни съоръжения, които са в този парк. Кърджали е един от малкото градове в нашата страна, които имат вече своя пречиствателна станция. Ние изпълняваме своите ангажименти първо към кърджалици, да не замърсяваме околната среда, и изпълняваме ангажимента на нашата страна да не замърсяваме околната среда. През следващите няколко години Кърджали трябва да има въведено така нареченото LED осветление, т.е. то е най-модерното осветление, което ще бъдат въведени както в града, така и във всичките 117 села на общината. Преди 7 години община Кърджали направи уникална разработка, а именно създаде регистър на зелената система в град Кърджали, с която зелена система ние описахме всички дървесни видове и растения, които са на територията на Кърджали, с който регистър сме го актуализирали преди 3 години, и този регистър на нас ни дава възможността да следиме развитието на всички дървета, дървесни видове, растения, храсти, които са на територията на община Кърджали, и да се грижим, разбира се, за всяко едно от тях. По този начин показваме и нашето отношение към зелената система на Кърджали, и през тази година Кърджали по естествен начин се явява като единствен кандидат от нашата страна за наградата на Зелено листо Европейската комисия, която обявява всяка година Европейска зелена столица. Ние сме единствената община и за първи път от България община кандидатства за тази награда, и със сигурност се надяваме да бъдем един от призьорите за тази награда.